ще ви разкажа за моята история. Лутах се из полето без никаква надежда. Хапеха ма комарите, беше ми студено. И бях много унил, че не мога да намеря никой. Най-накрая се усмихнах и видях, че има село пред мен. Затичах се, но се изморих и спрях до едно дърво да спочина. Седнах и помислих. Малко след това някой извика. Огледах се и излязох. После отново се огледах, но нямаше никой. Ходих доста дълго време, тичах. Даже по едно време ми стана супер горещо и махнах горе нещо. Вързах си го на кръста да ми топли кръста. Много обикалях, но не намерих никой. Знаех, че някой извика, но не можах да намеря онзи, който извика хей. Готкам. И здравейте хора, съм Kiko316 и днес в това видео тук е до мен Горича и в това видео ще направим един кратък влог. Моторчета. Да. Съм това. Да, сега отиваме на това място, където снимахме това, което видяхте сега. Току-що. Да, и колкото странно да изглежда това, на нас ни харесва, защото ние сме го правили. И ако ви харесва и на вас, оставите по един лайк. Ако ви хареса още повече, абонирайте се. Кажете на приятелки и приятели. И оставите в коментарите едно хаштаг история, защото така се казва това, което видяхте тук що. Историята. На английски е The History. Англичанин, хаштаг англичанин. Да, и така се казва това, което вие видяхте тук що. И сега сме и ако ви... Да, сега... снимахме... Да, сега сме се запътили на снимачната площадка, така да се каже, на този късометражен филм, който видяхте тук що. Да, и в момента ще минем през ето това поле. И хора, ще се видим, когато стигнем там. Глъткам зад вас. Да, хора, ще се видим, когато стигнем на това място. Чао! И здравейте, хора! Връщаме се с нашия някакъв си там влог. Да го удължа това, да ни виждате по-хубаво. Така. Сега сме на път към снимачната площадка. Там, където снимахме тази история. И виждаме, че едно хлапе носи пръчка и се страхуваме да ни нападне. Не, едва. Ще бъде смешно. Няма как да ни... И хора, връщаме се. Малко е супер слънчево тук. Когато снимахме историята, тук не беше чак толкова слънчево, беше много красиво, между другото. Сега ми изглежда като някакво поле. Тогава беше 9 часа. Вижте, доста красиво, между другото. То на камерата не е чак толкова яко. И горещо. Да, и горещо. Момент, е тук. Тук вече се живее. Ой, тук сянка. Давай. Боже. Да, ние в момента сме под дървото, където беше в този момент, където оня извика хей. От ето тук аз може би стоях точно до тъгъла. Аз после дойдох от там. И доста яко. Остана. И дано да ви е харесало това мини влогче. Искахме просто да ви кажем... Не знам какво да правим, така че... Да, хора, само да поясним.
тук сме точно следващия ден след това, което снимахме вчера. И днеска ще бъде качено, въпреки че вчера би трябвало да бъде качено, но аз не бях го обработил точно на време. И сега ще бъде качено, да ви хареса, да ви е харесало. И така, на нас им беше много забавно, когато го снимахме. Бяхме с наши приятели. Помагахме им да снимат тяхна глупост някаква. Да знам каква. По-точно, те снимаха някаква пародия. някаква си пародия, не знам. Да. Не знам точно. И ние през това време единия... точно се чудихме какво да правим. Да, и в този момент се сетихме, че и ние може да снимаме, защото батерията на телефона ми още не беше паднала. Беше някъде към 70 и нещо процента. Моя нямаше батерия. Да. И се питахме какво да правим и заснемахме и после ни дойде идеята. Ко ми свиркаш, бе? И така, като ни дойде идеята за историята, и така се роди цялата работа за историята. Сега малко ще ви разведем из снимачната площадка. Тук 100% ще има някаква змия. Ето тук е тия оттъпканите работи. Тук беше седнал Гошо. Ето тази дупка влязох на края на цялото видео. И ако чувате това е защото сме точно до една централа. Не че е централа, просто нещо строително. Да, някакви гаражи, дето строят вътре. И така. Между другото, искаш ли да се взема надолу да правим по-дълъг влог после? Да знам. Не знам, може. Да знам, хора, в момента е 12 часа и нещо. И е доста горещичко. Вие няма да го усещате, но аз може би ще го усещам. Така че аз не че се страхувам от змии или нещо такова. Просто ми е супер горещ в момента. Не знам дали на вас ли се гледа толкова дълъг влог. Ако... Между другото, ако някаква крава ни се изпречи или нещо такова, ще снимам с нея. Ще направим селфи. Може вече да тръгваме към... Да. Ето какво виждаме в момента, хора. Вижте колко е красиво, хора. Не е чак толкова красиво. Пак си го бива. Не е като нищо. Не е като нищо, все пак. Да, от тук се виждат нашите блокове. И така, доста е интересно да правиш нещо подобно на това, което видяхте тук-що. Да, и ако ви е харесало, може да отидем някъде другаде да направим да, можем, подобно. Да, защото ние живеем точно до гора. И ето това е ползата да снимаш в гора, защото е много интересно, ако има някаква история така да е заревящо просто. И така, хора, ние може дори да направим влог, как отиваме на къмпинг там. Ако искате, може... Ако искате, споделите в коментарите. Дали искате да направим такова нещо. Ако искате, можете. Всъщност, ако искате, напишете дали искате, когато ние двамата може да отидем в гората. Има там нещо като рекичка. Може да отидем там. Да, да си поплискаме лицата. Може да си направим такова едно море там. По-скоро река, нещо такова. Защото наблизко няма море, ние сме точно в обратната част на морето. Ето тук, вижте, гора. Всичкото тук е гора. Там някъде мисля, че е рекичката. Малко по... Да, малко за тия дървета. Да. И така, хора. Ние може малко да постоим тук, защото е много приятна сянката. Около блоковете няма толкова дървета и няма толкова сянка. И не е чак толкова хубаво под сянка. И така, ние ще посегнем малко тук. И така, малко ще покъсвам дървета или листа, нещо, просто да седна. И така, хора, благодаря, че гледахте. Не ще кажеш ли? Последно. Абонирайте се за канала ни и... И това.
Довиждане, хора. Аз бях 316 и Гогич с мен. Това беше нашия влог от снимачната площадка на цялото това нещо. Беше много забавно, както вече казахме. И чао!